Нашата организация ненавижда мобилните телефони. Много сме! Силни сме! Много сме! Силни сме! Нашето дружество се занимава с честни взаимоотношения между хората. Има дълга история. Започнала е 1875 година. Тогава прадядо ми, македонец, който е ненавиждал писмата и затова е избивал пощенски вагони и е изгарял всичките писма и е горял пощальоните в писмата, за да може да ги накаже и да спре тази напаст. Обаче, за съжаление, това не е успяло. По-късно дядо ми, когато се появява Александър Бел, който аз лично ненавиждам, защото това за мен е демон, който се е пръкнал на земята, решава да му отмъсти за това и отишъл в Шотландия. Обаче не го е намерил, а пък е трябвало вече да се връща и затова е отмъстил на Александър Бел, като отрязал ушите на жена му и на майка му. И по този начин този, който измисля това зло нещо, телефона, не може да се обади на жена си и на майка си, защото те не могат да го чуят, защото нямат уши и са глухи. С баща ми на времето започнахме война срещу мобилните телефони, защото те са истинското зло. Имам над 5 милиона мобилни абонати, така се ги наричам. Бия по 100 на около месец, бия по 100, заедно с моите приятели. Те са нещастници. Търсим човек с мобилен телефон и го бием. Капеле мръсно! Умри! Нещастници! Бием го на изплащане, когато няма пари в джобовете, примерно да ни ги даде на ръка. Удари го по слушалката! Ако има пари, ни ги дава и ние тогава го бием по-малко и му взимаме телефона и си играеме на бейсфон. Ах, че хубаво се струши този телефон. Имаме термини от типа на пратил съм над 100 безплатни СМС-и в болница. 3 са на зарядно и едвам кретат, а пък около 20 човека нямат никакъв обхват. Нещастници! Вчера чух, че един от новите съседи си е купил нов GSM и му пуснах безплатен интернет от носа, това като първо предупреждение. Полиция! Я се ви... В квартала има доста роуминг, и които слушат непрекъснато чалга на мобилните си телефони. И се събрахме една вечер с приятели и всичките 16 мегапиксела ги пуснахме на Loudspeak.